За пръв път в България двама гениални хореографи – Фернандо Соса и Марко Берета. Две от най-известните салса групи в света – Tropical Jam и Flamboyant Dancers в уникален по рода си латино спектакъл. Ларейна – 90 минути разказ за живота и творчеството на Селия Круз, кралицата на салсата, под звуците на автентична кубинска музика. 31 март, зал 1 на НДК. Билети онлайн и на касите на Ticket Pro.